нищо. Както да. И здравейте хора, и днеска ще поиграем на Roblox. Това е клипчето за рождения ден. Аз съм Митко в неговата стая. Снима и той клипче, като реагира на мои стари клипчета. А аз сега съм в хола му. И днеска ще играем една, може би игра, която сте играли, една любима на всеки му. Това е Лораката Pizza Place, като просто ще работим нещо, но по принцип обичам... Няма менеджер. Да се не ебеш. Къде? Казах да се клеш, нали? Вие не сте голи. Моля ви, няма менеджер. Добре, хора, явно ще бъде менеджер, макар че да съм доставчик. Сега, ако това го има, аз по принцип обичам да съм такава роля, която я няма. Примерно, ако няма такъв кашер, не знам как е на български, да съм кашер, защото няма. Мога да атакувам. Добре, това е Одилходжа 30. Pet Back to Work. Добре, ние това в пицария. Който не знае тази игра, това е една много стара Roblox игра, това е носталджа. Който не е играл тази игра е ретард. Пълен ретард. Как е? Put back and quit my job. Не. Чакай, quit. Vote for ban, make employee of the day, give bonus, put back to work. Не, то едно двете не мога. Няма кеш. Между другото. Да, разбирам. Не. Но аз мога да работя. Да. Така, нашата пица е гарантирана да бъде delicious, да бъде хубава. Добре. Да, ще бъде кешър, защото няма кой да е друг кешър. Хил, като човек така вика, че се чува. Реди. Този иска тази, по-скоро иска сода. Вижте какъв съм готин. Чакайте се снимам, ако ще правя някакъв тъмнел. Тук няма такова. Това бъни ми прича, как да го махна? 5 ще купа hide, yes. Това как трябва? Как? Добре. Окей. Искам обаче да се направя до стената. Как това ще се случи обаче? Господи Боже. Добре, може би... Да, хора, знам, че съм малко занудно, но искам да направя за тъмнейл. Господи, как много съм момент знам. Аз осъзнавам, че не мога да правя, мисля, че скриншот. Ще го спра на пауза, хора. Не, направих. Направих, хора. Чакайте. Че сега супер ми бака на негото. Вече има кеш, но добре оправя съм. Трябва да си вършам моята работа. Той е да си почивам. Някой отказал ли са от мен? Не, никой, защото съм добър. Защото никой не се усеща, че има менеджер. Добре. Не мога ли ти дам нещо премия? Give бонус, ето. Плях се да бонус, чека. Вече имаш бонус, защото си вършиш работата. Не, ти вече си отваряш. Нищо ще ти дам бонус, защото съм човек добър. Не случайно взех такова, трябва да го доставя, защото не съм човек. Добре, ще го доставим, ако трябва. Оп. Направо не знам и аз. Yes. Шита. Три съм аз. Искам също да ме разгледате някой ден къщата. Стоп. Има 1800 коли тук. You should get a raise. Не знам как трябва да го прочета. Добре, там е такова. Искам да разгледам всичките места. Да си припомните тази готина игра. Как се махат топият чат? Ето как. Ще помълча, за да си припомните как е. Колко е просто
успокояваща игра. Оф, мурашки, печело, бличи. Тази игра е просто чил, много чил, много чил. Ще се разходим из целия квартал, ще се разходим из цялата пицария. Искам да си, който е играл и който не е играл, да си припомня. Няма как някой, който не е играл, да си припомня. Не мисля, че има човек, който не е играл тази игра. Помня, беше една от първите или една от много. Не, наистина. Мисля, че беше една от първите ми игри, които съм играл. Шета. Тук има и телепорт to Party Island. Тук съм ходил много рядко. Чакай, там не съм. Аз съм забрал, че тук има малко докче. Искам да махна това. Искам да махна този част, защото няма да ради. Говоря по-тихо, защото родителите на Митко не знам какво правят. Както и да е, без по-тихо, по-чил. Искам да ме видите къщата. Мисля, че обаче трябва да стана. Добре, после, като се от менеджера тогава, а сега искам само така да я разгледате. Махни са, бе. Мога да бандвам хора. Скромна ми е къщичката, зелена. Имам бургер. Случайно ми случи. Това е много грозно. Искам да го направя. Не. Готик. Това е много чил видео. Верно ли? Еми да, това е носталджа. Здравейте, хора. Здрасти. Никога ще имате. Къде че е видеото? Добре, сега ще разгледаме малко шоповете, хора. Тук не съм влизал, мисля, че никога. Това е ново. Аз разказах на моите фенове за какво ще снимам. Супер. Ама ти не трябва да гледаш. И твоите фенове. Хора от Pandemic Kitchen не трябва да гледате моя канал никога. Ще го гледате след като излязат всички серии. Защото, да, по принцип няма да е хубаво, защото това е... това е кое? Това е... Защото това е това грандиозно нещо, за което говорих. Трябва да се опитаме да направим трейлър на това нещо. Може би. Аз ще го направя. Защо не се качвам в колата ми? Аз ще го направя, защото че по-хубаво да не го правиш, защото всичко ще си видиш. Най-накрая. Добре. Сега да отидем в старо място. Там преди имаше паркче, но са го сменили на петшоп. Това е да дъмп, където можеш да си купуваш мебели. И винаги... дъмп. И тук има все някакви различни неща. Дъмп. Това няма някаква логика, но как е? Няма значение. Защо? What? Ти ще снимаш ли за TikTok? Не знам. Бъгна ми и буквално съм в колата без да мога да я карам. Няма значение. Това е много... Това е нормално. Това е съвсем нормално, човек. Ама чакай. трейлър на локациите ли? Трейлър на грамаданските... Чакай, аз се разпалнах. Да, знам, че ще има трейлър на грамаданските работи. Тъй, че трейлър на всички нови работи, които ще има. Ще се свързани много с канала. Аз съм умрял и карам кола. Умря. Това е интересно. Хора, бъгна ми играта. Какво стана нищо? Гледаме каналите на... Добре, имам една идея. Команда 42. Не, създаден за деца, да моля коментари. Ще го потвърдя. Както и да е, ще излезна от играта, да няма да съм менеджер, но поне ще ми видите къщата. Най-накрая. Пък ако мога да се попадна в сервер, в който няма никой менеджер и... Хора, вижте му името.
Спрете на пауза и му пишете името да му пратите преди да се веляха да покажа. Не, махам го. Не ли... Как беше на мама номер, бе? 08886666. Хора, ще имам нови очила, които са по-красиви от сегашните. Въведете валиден телефонен номер. Валиден? Т.е. той не съществува. Използвай своя номер. Що? Не става. Възникна проблем при изпращането на код. Използвай на баща си номер. Няма менеджер! Бързо. Бегай, батко, бегай. Използвам твоя. Не, моя е за моя канал, ще направиш пак някоя глупост, молеца. Не, някакъв мемчик стана, няма. Няма никакъв саплайер. Така че ще... Знаеш какво ще там, мама, Мамо! Но първо, къщата ми. Ето, ето. Не, това не е моята къща. Превидяме се зелено. Помните, че... Чакай. Ето го ми, видя съм. Да, не видях иконката. Owner only, friends only. Така, моята къща е много скромна. Защо си плешив? Твърде зелена, защото бъгна играта. Мога да подскачам на батут. Тук имам пиано. Не. Какво си ме писала? Аз също съм си взел писам. Това е единствената синя стена в къщата. Виждам никъде дойде. Не стой вънка на жигата. Ок. Издай вънка на жигата при куп. Може да банем някакъв човек. Това са стари хора, мисля, че. Какво правиш? Искам ти използвам това. Не може. Що? Защото ще направиш такова. Пак ли ще вляза в акаунта? Ще ми вземат от кредитната карта пари, бе, дебаната панара да идвам. Кредитна карта. Мама си е сложила нейната и може нещо да й направят. Не използвай моя, използвай на... Алекс, не умея, не го знам. Аз го знам. Верно да. Не, знаеш ли на кой ще използваме? На кой? На Дара. На Кристиан. Искаш ли? Искаш ли? Ма не бе за код да й пратят. Това няма да е добре. Аха. Аз нямам втори телефонен номер. Използвам на мама. Добре, не мога вече да съм саплайер, макар че всеки знае как се играе, нали? Мария Козакев. И ми използвай... Аре, опитай се с моя. Като толкова много искаш. Ма трябва ми го вземеш от паласката телефона, за да видиш това кода. Пандемики. Номера му кафе. Ето го. Сега ще покажа. На клипа. Номера му е... Ма ти сега снимаш ли? Тъй. Не, на твоя клип ще го кажа. Да. Тъй. А ти откъде го знаеш? Ти от тук го гледаш. Войни. Да. Тук май стана. Да, тук стана. Въпдейте 6 цифрен. Сега ако е 7 цифрен, какво правим? Това няма да е добре. Чакай, че моя както е толкова бъгъв. Ето го. Хора, малко ще изчакайте, ще го спра на пауза. Добре, хора, пак съм тук. От сметката на майка ми взеха 8 лея. Т.е. това е надолу на изръчкото, шегувам се. Не, наистина шегувам се, просто ми е използвал номера. Ще ако наистина взема пари. Они! Не съм виновен аз. Да, не си ти виновен. Ти си даже номера. Хора, искат ли да ви спаля номера на... Чакай, аз не си използвам номера. Аз за те неща използвах номера на тати. Не съм взимал пари, така че на мен не взема. Добре.
Аз кашер вече бях, сега ще се опитаме да бъдем малко кук. Да бъдем... Лата! Може ли не тук? Моля те, геймър се най-бам. Добре, пица. Не, ще... Още едно сокче. Това е за бокука. Това бъгна май. Как станах пица боксер така? Много така ми е интересно. Окей. Има 3 пица боксера. Сега да не ми кажа, че е оверхит. Не, добре. Ама ми бъгна играта. Това е без пеперони. Тая е оверхитната, ама така не ще ни... Не, стой! Ще я изпечем, пък кой знае. Оверхитва се. Алекс, може ли да играе на Майнкрафт? Не го знам, той наулюша на работата на баща му. О, приготвена пица. Искаш ли да го добавим? Кой? Крис. Не. Защо? Защото ме дразни. Добре. Винаги ме. А ти ако искаш го добави, но ще имаме разногласия с него най-вероятно. Поможе да нямаме. Ще го добавим. Не, още не го добави. Това е само за идея. Ще го добави, като съветваме с всички. Да, искам да слушам букука. Не, са върхитни. Са върхитни, ба! Put pepperoni in the trash. Не мога, не ми дава. Ма как стана така пица боксер някак си играм това? Да, разбирам. Има едно пицарийка Цоцоганко. Рантпа. Дед в трусах. Не. Дед в трусах. О, не, пожар. Пожар, господи. Много се загледах в намитко телефона. Айде, горяха ти палачинките. Каква палачинката го? Къде ми е пожарогасителя? Виж, това е твоят дед в трусах. Пицата замина. Колко? Защо имаме толкова много пици? Господи боже, ще се убия. Не махай се, искам аз да съм си... Ще те набия, смутно детенце. Няма да получи заплата, да знаеш. Кога ще снимаш, ще спираш клипчето? Като изпробвам всички работи. Аз съм до средата. Майка. Искам хората да си припомнят тази игра. Мога ли да... И пак повтарям. Който не е играл тази игра е пълен ретард. Не ти може ли да правиш много силно както в ония клипче? Какво искаш да правя? Защо? Това не е приготвено. За да се изпсувам, може ли? Добре, давай. 3, 2, 1. Ото ли са? Не знам, не ми дреме, че спас. Той ни без вас не спсува, да колко. Майка му. Мисля вече да спирам да съм готова, защото ми писа. Да, дойдоха много ретарди. Какво ще бъдеш сега? Пица боксер. Но то няма пици. Отвори се, батко. Домакино пица.
Аре бе, те пици не идват бе. Буквално има 3 готвача и всичките от тях са тапанари. И още не правят пица. Защото и тримата не знаят за какво става въпрос в играта. Аз така харча кутиите бе. Кеф. Ама, че той не ми дава да работя. Ретард. Иди в private server. Не мога, трябват няколко човека. А не, направих аз нещо, мисля. Пейде Крист! Защо са ме съкратили заплатата, батко? Той не е хубаво. А знаеш ли? Аз съм... Чакай, аз тук не съм бил. Аз Грани да бъде ли? Що не мога да влизам? Не тази знам. Кой ще е Грани? Алекс? Алекс, да. Не, ще ме запуши. Ще ме запуши, господи. Аз съм сега деливари. Не знам. И ще доставя малко кутийки. Защо има толкова много пици? Ще питам в нашата група. Какво да... бъде Грани? Алекс ще бъде Грани. Аре бе, ретард. Аре бе, ретард. То по някой път даже и ако някой не си е поръчал пица, примерно ако вие не сте си поръчали пица, пак може да имате пица в къщата. Така че не се отдявайте. Чакай се за бедно. Аха, за бедно има, да. Я виж какво обичам. Искате Грани Робът. Ще видя. Сега ще каже... Кога можеш? Утре. Буквално той винаги е в меден рудник. Кога трябва да може? Чай няма Б2 ли, е? Никога. Къде ми отиват покупките, батко? Не покупките, това. На работата съм. Той работи. Ти знаеш ли, че да си печелиш ти пари, мога да отидеш на причучо караси на работа? Ти да си печелиш. Верно ли? Да. То има такива работи за деца. Ето, примерно, кака ми, която е била на 17 година, е била в ресторант, сервитьорка. Чакай, това Б3 ли е? Била с Б3, нали? То и не е голяма тайна. Омага фут. Омага футет. Искам ти да го пуска. Ама нещо много на брейк. Ще много? Страшно. И няма нищо в тази къща, много да го означава. Пак съм пришил. Ей, трябваше една фризор. Господи Боже. Хора, пъти нещо грандиозно, който никой от другите не знаят в Roblox. Знаете. Но за това, ако някой иска да ми помага от командата, или ако ви искате да ми помагате, да се чуваме, трябва да имате компютър задължително. Кой ми открадна колата? Аз нямам компютър. Шива. Айде на 3, 2, 1 да сега ти кажа. 3, 2, 1. Добре, така е добре. Не, няма нужда вече. Ох, ще пиша. Алекс не знае. Ей, фут! Коя рубрика можем да снимаме? Аз си мислех нова рубрика, но тя по-скоро е свързана с Roblox, това, което ти трябва компютър. Аз ще кажа някой друг път, но сега на Митко, като спра клипчето, също ще му кажа след малко. Знаеш ли, аз спирам да съм деливари, защото ми омръзна. И за последно, понеже днеска не съм бил, ще стана саплайер. Не, саплайер е дето... Айде, ма приятел. Дето дава такова, дето дава път такива глупости. Чакай, кое може да увеличим? Няма много домоти. Домоти. Трябва ми домоти. Това батко. Не може. Какво не може? Кой не може? Аз искам да строя. Кой не може и какво не може? Ще строя малко да използваме на хората. Ти просто не говорим гласа с къде се следнат. Ма ние още нямаме за него мап. За това нещо мап още нямаме. Знам, че съм сложил, че има само 3 неща в това, но просто иска да го изпробвам и да... Вчера нещо ще убиваме. 20 и...
25 минути клип. Браво! Това ще го гледат хората, надявам се. The current will have to work, not do it. Не ги качва. Окей. Честно се... Аз си говоря с тук на кръвсначка. Ще си говоря... Ще си пишеш ли? Ще си говоря. Как ще си говориш? На стрима. Кенди очень ценный, капец, я не знаю, что это. Блядь! Ти мога да говориш? Мога и... Чуваш ли се? Мама. Уй. Ти си много умно. Амите. Това е много странно. Както и да е. Чакай, искам да направя едно нещо. Не, седяха се как ще го направя. Само че... Това... А, не, това не е двойно. Не. Почему? Е, така работи. Чека малко. Приятеля ми, който е Кирил, е кашиер. Чакай. Добре, няма повече. И последно искам да се самоубия. Не стана. А, не. Блядь. Г. О, не, господи. Появих се като саплер. Хора, трябва ми бърз превоз. Кой може да ми го даде? Бърз превоз, сега ще кажа защо. Но, чакай, той не го кара по-добре. Пътувай, батко, пътувайте. Ах, чакай. Добре, последно това ще го направя пуска. Искам да отида в начало. Там на мапата да ви кажа чао. Бай-бай, като си. Къде ми учи телефона? Ах, Димитър пак го е взел. Пута го е. Електризирам. Аре бе, назад. Назад ти казвам, батко, назад ти казвам. Точно ще. То майка, като има шофьор, не мога да го такоства. Вътре. Господи, какво се случва? Еха, чакай, аз сега го свършвам клипчето. Добре, мисля, че вече сме готови и може да отидем ето. Чакай, това много май дразни. Добре, че го... Не, ще го взема. Добре, чакай, как да се оправя? Не може? Не, няма да правя респаун, защото ще има такова. Добре, ще свърша като такъв. Че да в началото на мапа. Като някой ден може да рекреетнем този мап. Може да. Чакай, той приятеля ми е кафе. Той явно се е махнал. Ма не бе, не ти. Сега. Имаме и за други неща. Ама, сега може не ги кажа. Добре, това тук за масички, който е сляп мога да види. Как се види? Който е сляп може да види. Да, нарочно го казах така. Тук има билборд. Тук има глупостта. Нагнусно. Окей. Колко хора е дождане?
И чао, Хора на Никола едно къде е щупен. Хора, чао, бабайка.